Брадатата дропла. Григор Угаров. Не съм срещал по-умно куче от моя Гривчо. С него се разбираме само с погледа, понякога сядаме и си говорим. Той не умее да се преструва, когато е весел, скача, умилква се, близваме по ръката, пък щом е сърдит на веща глава, гледаме по токоя лежи с гръб към мен. Но това се случва много рядко. Ние сме добри приятели, често ходим на лов и не пропускаме дивеч. Гривчо отдавна вече познава всички хитрости на заека, лисицата, пакосливата златка и за това лесно ги открива. Чуждата миризма подушва отдалеч, никога не обърква диря там. Но веднъж очуди всички. Бяхме на лов. Спряхме в една стара воденица, напалихме огън, стоплихме се, подсушихме се и докато починем, се мръкна. Решихме да пренощуваме във воденицата. Гривчо легна на топло в пробитата фурна отвън. През нощта тухна ясенецът, очисти небето и то се изцетли далечно и дълбоко, напръскано с бляскави искри. Хвана сух студ, нощния ветре сякаш опърли стъклата и те цъфнаха, всяка локва скова в лед, а оголената земя покри със ситен скреж като стъклен прах. На няколко пъти чувахме тревожния крясък на диви патици. Те бягаха на юг или търсиха топлици. Ние поддържахме огъня, но все пак беше студено и почти никой не мигна. Още не беше съмнало добре. Небето на изток леко побеляваше и една далечна светлина, озари заснежените върхове. Помогна и Гривчо да влезе вътре, но той не се обади. Какво ли е станало с него? Разтревожих се. Няма ли го? Обезпокои се и другарят ми. Не се обажда. Изскочих и надникнах във фурната. Нямаше го. Друг път скимти на вратата, трепери, иска да влезе на топло. Сега какво бе станало с него? Потърсихме из храсталаците около воденицата, ни го открихме. Прибрахме се вътре и решихме да си сварим чай. Натрупахме сухи сръчки и огънят отново пламна. Изчакахме да се сгори жара и сложихме цинковото канче с вода. Чакахме да кипне чаят, седяхме и приказахме. Приказахме пак за Гривчо, а той като че ли беше подслушал да се обади. Отначало ветрецът донесе далечен лай, после този лай стана по-близък и по-ясен. Услушахме се и аз скочих. Гривчо, той е. Дръпнах вратата, отворих и скочих навън. Зимният мраз ме парна като огън. Навън се съмваше. Въздухът беше чист, полето тихо и гласът на кучето звънеше в мразовитото утро. Застанах пред воденицата и зачаках. Ветрецът ме будеше, веждите и мустаците ми хванаха с креш. Кожата на лицето ми се опъна. Кучето лаеше на дивеч. Добре познавах навиците му, но то все още беше далеч и аз нетърпеливо тъпчех пред вратата. Другарят ми подаде пушката. Какво чакаш? Открива заек. Не лае на заек, отвърнах. Взех ловната пушка, напълних и бавно тръгнах към реката. Гривчо все още не се виждаше, но вече подлайваше по-близо. Какво ли е открил? Мислих си. Изкачих се на височините при трънаците. От това място се откриваше големия разлив на реката, мочурищата, завоят с високия скален бряг, а по-нататък зимните посиви. Кучето все така сърдито кляскаше, зъбеше се на някого, нападаше сякаш и отблъснато се задавеше от яд. После пак налиташе и лаеше. Може би трябваше да му се помогне, но къде е ходило само и какво е търсило потъмно. Тък му се наканих да се спусна надолу, гледам, някаква птица. Едра като гъска се показа и ето го и Гривчо. Той върви след нея, сърдито чавка и отправя към воденицата. Почаках още малко. Кучето и голямата птица приближаваше все повече. Аз се вглеждах втренчено и малко по малко започнах да я разпознавам. Беше и дропла. Разбирах вече какво бе станало. За ден-два снегът се беше стопил, но хвана студ и лют мраз. Всяка бучка бе заледена, а по поледица голямата дронова птица мъчно може да върви. Пък с нея се беше случило нещо още по-страшно. Това видях, когато бе на стотина крачки далеч. След стопяването на снеговете, земята повторно бе замръзнала и тя не намерила храна. Освен това, по мокрите крила и крака се бяха образували висулки от лед, които и пречаха да хръкне. От тях дори не можеше добре да ходи. В такова време дроплата става лесна плячка на лисицата, но как я беше открил Гривчо, никак не можах да разбера.
Птицата беше хитра, с влакнести пера и израсли като бедра от двете страни на човката й. По главата и шията перата й бяха светло-гълъбови, червеникав блясък, крилата и гърбът жълторъжлив цвят и напречни черни лици. Тези птици ние наричахме брадати дропли. В жълто-портокаловите очи личеше стен смъртен страх. Не се бой, извиках и отдалече шътнах на Гривчо. Дроплата ме погледна, кучето клекна зад нея. Навярно тук кивало цяло ято, но то е отлетяло. Останала е само най-изтощената скованата в лед птица. Хванахме дроплата с другаря ми, внесех му я във воденицата, вързах ми краката. След малко затоплени от огъня, крилата й се размразиха и по пода потече струйка вода. Нахранихме я с трохи, а после я пуснахме. Слънцето беше изгряло, вятърът притихнал. Настъпил беше първия пролетен ден и брадатата дропла можеше да намери храна.